Америка излезе от договор за ликвидиране на ракетите със среден и малък обсек на действие, но не успя да създаде отбранителни системи, които биха могли да я защитят от руските крилати ракети, заяви посланникът на САЩ в НАТО Кей Бейли Хъчесън в речта си преди срещата на главите на военните ведомства на страните от Альянса. Нямаме в системите за отбрана такива ракети, но имаме намерение да продължим търсенето на отговори за руските нарушения на договора за ракетите. В това число чрез нови разработки обявиха чисън. Представителите на САЩ, които едностранно отказаха да изпълняват споразумението след недоказани обвинения, настояват Москва в рамките на 5 седмици да се върнела към спазване на договора за ракетите. Ако те не направят това, ние ще инициираме един от вариантите за реагиране, който се обсъжда с нашите партньори от НАТО в Европа, каза Хъчисън, добавяйки, че става дума за употребата на оръжие, но не ядрено. Договорът за ликвидиране на ракетите със среден и малък обсек на действие прекрати съществуването си след като Вашингтон отказа да спазва условията, обвинявайки за това Русия, независимо от това, че Москва нееднократно се опита да предостави доказателства за обратното.